Защото се чувстваме част от семейството и трябваше да го кажем на вас първи. И понеже говорим за благотворителност, има още една кауза, която тази вечер ми се иска да обговорим, за което ще поканя една прекрасна дама при нас. Тя се казва Бистра. Заповядай, Бистра. Заповядай, Бистра. Мен е прекрасна вечер. Искаш ли да дойдеш на моя микрофон, защото ако остана още малко, ще си изкарам до края. Не, стой си. Аз ще го оставя и си тръгвам. Така. Добре. Здравейте на всички. Ами аз четох миналия месец, януари, всъщност. И това, което си помислих, когато се прибрах вкъщи, е, че всъщност аз не казах абсолютно нищо. Нито за себе си, нито за нещата, които правя. Аз се занимавам с актьорско майсторство. Но първо преди това искам да благодаря много на Ива и на Симо, защото се запознах с тях чрез един друг повод. И едно друго събитие. Това беше един конкурс за проза и поезия. И беше всъщност първият път, в който аз реших да изпробвам себе си, което беше интересно. И с тях се видяхме точно преди Коледа, така пред Коледа. Говорихме си много за музика, за театър, за изкуство. Така де, няма да се отклонявам от темата. Аз всъщност искам да говоря за едно много важно нещо. И това преди всичко е любовта и живота, който ние имаме и който ние живеем. Мисля, че ние пишем и като цяло правим изкуство и живеем и се движим, водени винаги от любовта. Към живота, към хората около себе си, към предметите. И аз имам една молба, много важна към вас. Един мой близък приятел се разболя внезапно, точно преди месец, от автоимунно заболяване. Казва се миастения гравис. И е много сериозно. За сметка на това пък сумата, която той трябва да събере, не е чак толкова сериозна. Сумата е 12 000 лева. Но той няма как да ги събере. Дори в момента да не може да си позволи да си купи поддържащи лекарства. И аз като човек, който се занимава с изкуство, реших да се взема с кампания. В момента се работи върху отварянето на DMS номер, но за съжаление отнема време и междувременно човека има нужда от помощ. Между другото на 26 март има благотворително събитие, за което скоро ще се разберем в Facebook, ще бъде публикувано и споделено. Но това, което аз искам да ви помоля, ако вие имате идея или информация, или начин, по който може да ми помогнете да организирам каквото и да е събитие, да се свържете с мен или с Ива или Симо, няма значение. Най-важното е да сме заедно и да си помагаме, защото в крайна сметка на края на деня може да се случи на абсолютно всеки един от нас. Идеята всъщност е пишещите хора, всеки от вас, който иска да се включи в това, което тя се опитва да организира по един или друг начин, с думите си да помогнем понякак. Ще чакаме детайли за събитието, всеки, който би искал да мога да се включи. Ще чуем ли твоята поезия след мен? Да, само за си я взема. Аз съм Африка, така беше, нали? Кадриците ми са половинката от сърцето ми. Аз съм Африка. Душата ми е трохата, която остава след пира на птиците. Времето застива на устните ми, като пресушена капка любов. Попивам цвета на кожата ти и примесвам цветовете си с твоите. Обладан съм от кръвта ти, която се разлива като бензин в душата ми. Мълча в
присъствието на мълчаливите си мисли. Любовта ми се побира в ъгълчето на лявото ми око. Незрима е. И не виждам добре. Образ мой и плът. Оглеждам се в теб. Времето е измило всичките ни спомени. Измило е и тялото ти. Остава само споменът за невъзможното. Старостта е усмивката на лицето на баба. И искам да завърша с едно стихотворение, което всъщност искам да кажа малко за него. Напоследък се престраших да пиша повече за себе си и за темите, които ме засягат като човека, който съм. И една от темите, любимия ми въпрос, който хората обичат да ми задават, е: откъде си? Така, само ще отговоря с стихотворението. Няма да отговарям повече. Не съм черна. И бяла не съм. Аз съм точката между черното и бялото. Аз съм средата на бисквитката. Аз съм средата на континенти. Аз съм мисълта, спираща в средата. Аз съм птицата, която плува. Аз съм въпрос и неудобната истина. Аз съм самотата в бял и черен свят. Аз съм дете на негър и бяла. Аз съм момичето с къдрава тъмна коса. Аз съм и момичето с твърде светла кожа. Аз съм чужденката в две къщи. Аз съм многоточието в чуждите погледи. Аз съм бяла. Аз не съм бяла. Аз съм черна. Аз не съм черна. Благодаря ви. Писа, благодаря ти. Не знам откъде си, но знам, че си истински човек. Точно така. Също знам, че каузата ти ще бъде подкрепена от много хора и от нас със сигурност. От мене. Чакаме се близо, ще го споделим и ще дойдем. Каузата на Симеон и на Ива с книга.